Да. Дай да обясним на хората какво е това лимец. Защото в някои магазини се продава, той е много скъп, но това е едно зърно. Ти казваш, съхранило се през вековете. От кога датира, нали? Има научни факти и разработки, че лимеца от 17 000 години е намерен, констатиран, изследван и няма нито едно тракийско светилище в България, което да е, на българските земи поне, което да е открито, разработено и в него да няма еднозърнест лимец. И в пирамидите, казва дори, че... И в пирамидите, разбира се, но ще видим, че тракийската култура е малко по-стара от египетската. Един ден ще стигнем и до това. Но ти вече си взе едно зърно, сложи го под езика. Както ти описа в книгата. Да, ако имаш друго зърно на така с стъкловиден лоб, каквото е днешната хибридна пшеница, ти ще видиш, че това вече можеш да го сдъвчиш. То постепенно се стапя по стата, а онова другото не. То остава като стъклен лоб. До сега ще покажа. Да, обаче аз се страхувам, че малко научно говориш. А на мене искам да кажа това, което аз разбрах, което научих, за да го разберат и зрителите, че от това, че този лимец може да бъде отглеждан без химикали, той не се разболява. Нали? Това за мен е уникално, защото вече пшеница без химикали и без пестициди или какво се казва, там такава пшеница вече нямало. Не само това. Той разчиства почвата под себе си. Няма нужда от хербициди, с които да изчистваш почвата. Защото той самия прави това. Даже някой път по-старите поколения, преди 100-200 години, са го сяли, за да се изчистят нивите. Точно. Той е чистач дори, това зърно. Ще говорим още за него. Покажи снимката, която си донесла. За да стигнем до живите храни, ние можем да видим с обичайен апарат направено и увеличено едно зърно от лимец, но по-горе енергийната мантия, биофотоните, които това семе излъчва. Ще видим няколко цвята, които ограждат това семе. Едно обикновено семе пшенично, ако бъде заснето, няма тази светлина около себе си. Тоест, то може да ни нахрани на веществено ниво, на ниво вещество, но на ниво поле и енергоинформация, значи на емоционалност и мислене, то не може да ни нахрани. Ние не можем да се свържим общо с Вселената, която е единен жив организъм. Растенията са тия, които могат да ни свържат, но те трябва да се съхранят в храна. Сега, понеже времето ни свършва, искам да кажа, че имам приятели във Варна, които от теб взеха лимец и започнаха да го засяват, да го размножават. Това е много дълъг и труден процес. Те направиха и тези мелнички, с които си мелиме вкъщи брашно от лимец, от зърната на лимеца. Трябва да кажеш, че вътре е камък. Вътре между камък. И това имитира старата караджейка. Точно, каквато имаше моя прадядо. И че това всъщност е живата храна, за която ти говориш. Каква е разликата обаче между лимеца, който се ражда в България и който пък други хора внасят от чужбина? Еднозърнестия лимец общо взето му е добре на Балканите. Не, че ни го отглеждат на Запад и го отглеждат успешно. Например, в Австрия, в Германия, но на Запад общо взето спелтата е получила разпространение. Тъй както на изток, от Русия нататък, двузърнестия лимец. За качествата на нашия трябва да кажем, защото времето ни свършва. Защо е по-добър нашия? Защо е по-скъп, трябва да кажем, на пазара? По-скъп е, защото ние го разработваме едва от няколко години. Цели 12 години трябваше да чакам една шепа зранца да се превърне в няколко чувала, после да ги раздам на 12 добри хора, които продължиха да разпространяват. Но сега имаме 15 000 декара лимец в България. Така че всеки, който иска да използва ето тази енергия, ето тази, която е тук, това е живота в храната. Ето тази. Сега вече... Какво показва тази снимка, защото времето свърши? Това е зърното и неговата енергетика. Това е кълна. Ние сме вложили отново вода и разбуждаме живота в семето. Ето това поемаме, Марта. И това е живота, който се отново възпроизвежда в нас като поле
и като информация. Значи, аз ти благодаря страшно за това гостуване. Надявам се да сме запалили повече хора за това, да търсят тези живи храни, да търсят светлината в храната, да прочетат книги, от които могат да получат тази информация, защото тогава наистина ще бъдем много по-здрави. Аз се надявам, че ще дойдеш пак, особено сега през зимата, когато ще има много болести, да ни кажеш наистина с шипков чай ли можем. Но нека да разпространим доверието в храната чрез младите фермери. Спри и набери. Да можем да отидем и да откъснем на място. Надявам се, че много хора ти се доверяват сега, че това трябва да го направят. И ще ни помогнеш да ни гостуват такива фермери тук в предаването. Благодаря.